Може ли да има такава топла зима? Толкова топъл 2 ноември. Да видим къде караме мебели. В гората. Ето. Какво сме взели днеска? Огледала. Доста големи при това. Това голямото е около $600. И аз ще го счупя. Какво друго имаме? Контейнер с баклуци. Виждали са нещо? Нещо не се вижда. Вана. Част от душ кабина. Просто страхотно огледало. И това е удоволствие да си работи в гората. И врата от подлишна врата, стъклена също. Много шкода светлината. Смилки. Пускаме.